ли си моя шейдър пак? Знаеш колко на мен изобщо не ми лаги. Точно като съм се оправил, точно като... Ще почнеш ли? Да. Ела тук да го почнем. Не, айде да почнем в... Ей тук пред къщата. Чакай, да сме един... И ти ли ще почваш? Не, аз от отдавна не снимам човек. Що? Защото ми писна вече. Нямам абонати. Много. Фак, тук. Скелет. Ей, тука. Ятка, ела. Амено. И здравейте хора, аз съм The Game Freaker. И днес сме в сървъра, както знаете, Blaze, SMP. И имам днес да ви представя честа, че това е трети сезон. Първи сезон имам епизоди, втори сезон мина, както знаете, душовете в него бяха туториала. Който не е го гледал, ще има линк да го гледа. И да. И ето, почнахме. И тук с мен е Павел 15. Ей! Залавейте! Почнахме и двамата сме на сетки. Да, и после ще им кажа... И после ще им кажа на тея, че вече ще ги банна, ако използват вече Creative и Spectator. Че вече ми писна. Това е нашата малка къщичка. Да, и това е моя модел. Ей, това е моя модел. Да. И хора, аз сега играя с шейдъри. Аз сега играя с шейдъри. Ето, ако ви хареса моето шейдъри, мога да ви оставя линк да си го изтеглите. Да, оставим линк 2. И тук всичко сме направили. Ей, тук как... Чек, покажи им нашия дневник, който сме почнали. Да, ще го покажа. Хора, спомнахме се на много хубаво място в Flower Forest Biome. После, айде да им покажем селото. Ехо. Айде, добре. Има лями. Тук има лама. Ляма. Майка ти! И само да си ме оплюва. Ще ти е майката. Плюма. Куче. О, супер, цветенца. What the fuck, баси дървото. Да гледай, бе. Давай, това... Това е много смешно. Да гледай, да. Къде почистма тук. Амено. Да гледай. Да. F2. Yes. Така, и да. Ще ви покажа до тук какво сме построили. Да, нашите маймуни тук ще се убиха дракона, а ние пък стояхме по-ма тук. А пък те продължават от отдавна вече да използват такива работи. Да, и се дразни. Чек, покажи им какво сме написали до сега. Това само да запомня това. Да видят хората какво съм написал за сега в книгата. Иначе още не сме кръстили хора. Иначе това ще е сервер стори. И ако имаме достатъчно абонати, щяхме да я продаваме в интернет, ама... Какво да се прави? Абонати йог, съп йог. Че, по-добре сега им покажа книгата. Иначе сега аз не съм читър. Преди бях читър, ама те пък другите станаха. Значи, ще ви покажа нашата къща, както видяхте. Да. До нас има близко село. Ето има това село. И вътре има Mending Villager. Да, ай. Обаче първо им покажи книгата, човек. Аз си я дадох. Как ми лапа. Човек, казах ти да си инсталираш от моя такова шейдър и да оправиш малко настройки и си вуаля. Ей, това е се. Амено. Да гледай,
Дайте с спектейтър, бе! О, майко мила, ще му принют. Добре, вече така е добре. Да. Шейдерите лагва, брат. Да, знам. Иначе аз сега Да, играя с съм чиито добре. ноги. Малко ще е по-грозно, ама някакво спре. Да, Значи, май... О, тук е недър портал. Искам да намеря вилижър. А, тук е шанс, няма елитри. Ами разбира се, че ще няма, бе. Вие сте чиойтери. Може да бягаме преди да са дошли. Може да им направим една пранковица. Искаш ли по-късно да им направим една... Добре, може. Но искам да им намерим вилижър. Не вилижър. Аз знам... Не знам къде, обаче аз знам къде е... Той, картографа. Картографа ти е точно под тази стена. Опа, пак. О! Той загаси смотаната сделка. Ще се ме работи за най-напред. Да, беше чак. Стопери си са. Добре, ай, човек, покажи книгата и да отидем към важното нещо. И хора, може някой път да направим анимейшън на самия сървър. И за това очаквайте го. А, ти си. И да покажеш ли всичко подробно, което просто е разбира английски. Първи ден направихме си къщи, в които аз с Антуан живеем заедно. Втори ден. Това аз съм написал. Станахме с нетърпение за приключение. Трети ден нашите успяха да победят дракона. Това е. Наистина, да, това е от началото преди половин час, майнкрафтски час, т.е. няколко минути, успях да направя книгата. Да покажем Хома и рулите, които имаме. Да. Хома ли написах? Хом. Имам Ето. 4 дъма, той има дъма 4 за това. Аз имам тук Golden Boots. 8 голд и... да. Добре дошли на космическия кораб Пиделта. Тук талисман, кокошка имахме, ама някой я уби. Да, някой я уби. Да, ей тук. Ей тук беше талисман. Да. Талисман ми е няма. Ама нещо или някой го уби. Ама... Какво да се прави? Може в Майнкрафт да са направили естествена смърт. Хора, имаме цел да си направим малка и комфортна къщичка. Ето. Да, само дето Денис окупира селото. Денис окупира селото, не е нашо. Кой? Селото бе окупирано от Денис. Да. Нищо. А шугъра ни порасна. Аре, после да търгуваме с вилиджерите. Добре, иначе едно нещо искам да направим тук. Най-после да си направим голям честрум. Обаче, къде ще е той? Ей, сега ще видим. Значи, трошач е АФК. Да. Елате насам да ви представя старата къща на Баба 15, т.е. новия нищото. Това е неговата стара къща. Само дето сега ще я превърнем в не знам си ко. Честрум. Да, може да я превърнем в честрум. Оттам ще има едно тунел, ще минава долу. Да. Което ще е яко, значи трябва да сложа още едно такова. Слушайте какво има там? Това са лами. А там Flower Forest-а, Flower Forest-а. И тук ли е Nether портала? Ей там. Ти къде си, Павшо? Ами тук правя пътека до нашия хом. Нямам лопата, не бих ти помогнал.
човек трябва бързо да такова, че видя ли надписа? Трябва да ревиз неща има на сървъра. What? Кога съм? Оправи ли го? Добре, сега. Човек, може ли поне малко от айрона да ти взема? То пък ти вече стигна. Ето тайния проход до Честруума. Сега остава само да го осветим и сме готови. Самата истина. Хора, сървъра го косвам безплатно. Не знам. Да. Не мисля да пари за да коста. Иначе много яко с моите шейдери. Защо не ми лага, а пък тук до мен е... Поздравете новия ми член на семейството Папагала Коки. Да, той има един папагал до него. Да. Уф. Тук е едно нещо, хора, аз от отдавна спрях да снимам, защото нямах абонат и всичко беше останало. Съднах се и после спрях да снимам. Чек, служи малко торчове там да осветим, да не се спамват мобоветки. Мобове, бе! Тук сега какво имаме, човек? Имаме знамето, което е мой дизайн. Той не знаеше как да направи този средния символ. Един от най-лесните начини в Майнкрафт. Какво? Хора, може и анимейшън и на друг сървър, т.е. в някакъв мап сървър, да се направим там, където ще извършваме някакви простоти. И да, и мод мога да ти кажа. За мапата аз съм 100%. Добре, защо ти е като сега? Добре, ей сега. О, майко мила, ти си скочил там отдолу в лайната. Добре. Там, ти, ето ти. Той място така. Колки. Там на масата ми има едно фалшиво дървце, което той колко обича да кацка на него, обаче той сега си една клетката. Абия! Ей! Добре, сега тука, какво ще бъде? Долната сайчка тука, какво ще бъде? Тайн тунел към нашия честрум, плюс, че ще е и там, където да се отпочиваме. Да. Сега тук е първо. Аз ще отида да събера дърва. Какво? Аре, бе! Спрете се, стои нещо. Survival. Аз ще им го наспамя. Тъй, че няма да го забравят. Знаеш ли колко дразнещо е? Шок, имаш ли килшок? Имаш ли килшок? Разбира се, че ще имам, бате, крака. Ко казвах? Идвам в тунелчето, чакрака. Захълпа. Килшока ми свърши.
Кирчок. Кирчока. Сигурно. Не, обаче аз имам вече Даймонд Кирчок. Диамантен Кирчок си имам. Не. Ока, лут? И квак, сега пък трябва да сменям той дърво тук. Забавно. Тарантен. Сега тук ще трябва да сложим малко лайна дара. Айде за къде отиваме? За дърво. Аз отивам за дърво, защото искам дърво. За да направим честрунно. Ето! Amazing! Amazing. This is amazing. Нашия... Нашия тунел е готов. Готов е. Леко е зловещо в тая къща. Ама, какво да се прави? О, моята Stone Axe на 0 durability е точно. Кое бе? Брадвата ми. Как си гледаш durability? Ами, аз знам, че е на 0. Иначе да, напиши Help. Не. Просто трябва F3 и F3 плюс Q. И ти излизат всичко. F3 плюс Q, кое е Q бе? Ми Q-то там до W-то. Едно. Сега пък, ами то... Show this list. Special distance shot. Спрете да сте толкова гадни. Обаче не знам кое за той. Ами кое за durability-то? Ти с столнеш ли си? Да, аз съм със стол. Ще не си направиш айрон. Защото ти сигурно не ми даваш за айрон. Общо Точе. е. Всичко е общо. Чак тук да дам малко. Вземи си айрон, колкото искаш. Добре. Ей сега. Опа. Добре, аз бързо отивам до хомето. Обаче за сега служи някаква преграда, защото има шанс да влязат от там зомбаци. Чек. Добро jutro, пиянице! Ай, навънка. На чист въздух. Значи ние нямаме прозорци, зато и пак си имаме чист въздух. Ау. Аз знаеш какво обичам. Тук да се седя и да пърля. Аре! Майната ви! Пак на креатив става. Щом той може и аз мога. Ай! Не дей става на креатив. Ай! Ще читваш, а? Ще читваш! И ще ти бъки майката! Ай! Ще читваш, а? По едното кост, ай! Ще ти дам едно. Ко остане ако правя? Тук сега ако правя. Не знам.
ние ги налагаме, за да станат на гейм от 0, ама те пак на гейм от 1. Ми хора, мисля това ли за епизода. Ако ви е харесал днешния епизод, абонирайте се за канала ми, лайкнете клипа. Линк за неговия канал ще има долу в описанието. И Да, до скоро! ако ви е харесал.